В 9.30 часа тази сутрин пристигнаха мощите на Свети Пантелеймон в престолния град за врачанска епархия Враца. Мощите бяха посрещнати от врачанския митрополит Григорий, константински епископ Яков, викарен епископ на пловдивския митрополит, духовници от София и Враца, както и стотици православни християни. След посрещането на мощите бе дадено началото на тържествената света литургия, възглавен от негово високо преосвещенство врачанския митрополит Григорий. Заедно с правоправещия архиерей се служиха мелнишкият епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод, константински епископ Яков, викари на пловдивския митрополит, архимандрит Пахоми, ректор на Софийската духовна семинария Св. Йоан Рилски, иеромонах Николай от Светогорския манастир Св. Пантелеймон, храмовото духовенство и гости, свещеници от столицата, както и дяконите Деян Короновски и Васил Асенов. По време на Светата литургия мощите бяха отворени за поклонение и стотиците православни християни можаха да се помолят на Св. Пантелеймон. В края на Светата таинство Евхаристия врачанският митрополит Григорий каза: Днес е ден на радост в благодаруваната ни благоспасаема врачанска епархия. Ден на духовна радост, защото и ние, подобно на света Елисавета, която изпълнена с преголяма радост, посрещайки света Богородица, възкликна това откъдение, това да дойде при мен майката на моя Господ, и ние можем с същата радост и със същото възклицание да извикаме откъдение тази велика радост. Да дойде при нас, сред нас, между нас, Светия Великомъченик и Целител Пантелеймон. Да дойде тук с светите си мощи, с тази светиня, на която от векове се покланят милиони вярващи православни християни. Да дойде сред нас и със своя озарен лик, изобразен върху светата икона, копие на чудотворната икона на Светия Великомъченик, която се намира в манастира Ксенофон на Света гора. Както и светите му мощи, също идващи от градината на Майката Божия Света гора, от руския манастир Свети Великомъченик Пантелеймон. И за това се радваме в този ден, за това ликуваме в този ден, за това се поздравяваме с този празник, който е благодарение на Светия Великомъченик Пантелеймон, празник на Светото Православие. Защото отблизо и далеч ни събра Той, Светия Великомъченик, да застанем пред Неговите свети мощи и света икона на молитва и да изпросим от Него Божието благословение и Неговата помощ и подкрепа. Той благодари и на всички, които спомогнаха честната глава на Свети Пантелеймон да дойде и да благослови православното изпълнение на врачанска епархия. След това бе отслужен и водосвет, който се служа всяка година на 1 август. Богослужението бе предавано и наживо в официалната страница на Светия Синод във Фейсбук. Мощите ще останат до утре, когато след отслужването на тържествената света литургия ще заминат за град Сандански, Неврокопска епархия.